гледаме, преди да сме почнали да правим каквото и да е, гледаме къде е главата. Аз не питах момченце, момиченце. Момиченце са ми казали. Момиченце. Аз не мога да разбера. Май момиченцата бяха по-добре, не така беше. Ще видим. А вие имате какво вкъщи? Момченце. Момченце. И то палавич момченце, да? Много пало. Ние си говорим, вие си мислите за нещо хубаво, като примерно за чанти или нещо такова. Ще усещате от време на време, че лекичко ще ви понатискам. Сега. Много бавно си поемате въздух. Леко и бавно. И издишате. Не търсите да не дишате толкова често. Поемате въздух, после го издишате. Сега един път малко по-дълбоко. И пак малко по-дълбоко. Страха е по-голям от... Значи аз натискам малко, обаче не съм чак толкова лош. Значи, подвижни сме. И просто да освободим тук долу малко място, което и направихме. Как? Много ли? Много ли е зле? Леко бледно ми е приятно, иначе не е зле. Виж. Просто лишането през маската е малко трудно. Добре сме, знаете. Не, без матата, но без малко цепочка. Спокойно. Тук долу е малко влезено, а? Я един път малко по-дълбоко. Супер! Значи, какво беше? Ние сега учихме се да си мием ръцете. Сега ще се учим да дишаме. Много ме е странно да видим какво ще се учим. Да пазаруваме. Айде да пазаруваме онлайн, мисля, че вече знаем. И сега остава още 2-3 часа да се пробваме, не? Не е така? Колко време казахме, че ще пробваме? 10 минути. Да.
Ако не стане, на колко минути сме? 5. Как си? Просто гърба малко ме защитава време. Хубаво. 5. Какво се случва на мен? И главата е долу. Готово е? Да. Винаги не си мислех, че ще прекараме часове. Не, че спредна. Ето е главата, можем да оттам да видим. Снимахме. Главата е вече долу. Плацентата ето е, нямаше на там, че няма нищо. Гръбчето беше от една страна, сега е от другата. Нали, логично. Горе има малко място. Сега кръченцето само трябва да се наместя. Използваме да погледнем какво става тук. Няма някаква брадикардия, която виждаме, както е си бе нормално. Ето пак да покажем незнаната, за нея това е най-важното, но главата е долу. Добре. Може да спрем това.